Та пич, имаме един много така интересен индивид. Повечето от вас може би го знаят. И съм виждал някакви работи, свързани с него. Имаше една... О, не! Имаше една снимка, брат. Харесва ли ти дупето ми, били ме чукал някакви такива работи, брат. Това беше крейзи. Това не е чак толкова скандалното, брат. Има някакъв Discord сервер, който има ченъл, който се казва Lil Pimi Данни. И там буквално Lil Pimito е докснат на макс. В смисъл, егене, телефон, адрес, буквално абсолютно всичко за Lil Pimito. Пича е фул доксната е така. Коста, приятели, включвам се в този влог, в който искам да кажа защо няма видеа. Просто причината да искам да спра с видеята е, че нямам спонсори, а всички други имат. Аз завиждам. Фу! То човек е бали са някакво? Брат, виж се първо как изглеждаш, ти си някакъв най-чопнатия човек на света, особено тия цаки е такова, брат. Кой за какво те спонсорира това, брат? За деци е бал някакво момиче на 11, така ли? или за една снимка, брат. О, хелна. Кукинг видеа. Моята украса вкъщи. Неочакван гост. Демотивиран съм. Пичове, напазарихме карта 8 евро цялата сметка. В картата имаше 642 евро. Сега вече имам 640. Какво говориш, бе, брат? Как си взел цял турба за 8 евро? Ти какво си купил, брат? Вафла маца ли? По-интересното и смешното е, или най-якото, което не знам как да го кажа, е, че когато бях в Лев, бях малко беден и карах под 100 лева на месец или едвам 30 лева. Какво? 100 лева на месец ли, бе, брат? Ти пишки ли си ял, бе, брат? В евро съм по-богат, батко. Така че... Какво говори? Брат, те цените поскъпнаха. Май, доколкото съм чул, мене ме интересуват такива работи. Аз обвесли си позволявам каквото си искам. Какво говориш? Как си станал по-богат в евро, брат? На такива като тебе това влияе зле, бе, брат. Как си станал по-богат? Брат, ти защо всички тъмнели са ти тъй? Брат... Брат, топ пич по дефолт е така мяса на клоузъпната снимка на Фабче. Активът ли си? Какво мисли за цялостното геополитическо състояние на света и въвеждането на Европа в България? Като цяло не мисля нищо за геополитическото състояние, единствено за еврото не го одобрявам, защото ние сме в България и трябва да остане българския лев. Че, Влад, ти го... Брат, ти преди малко каза, че го одобряваш, е такова. И това е част от нас и не трябва да го премахваме. Това е моето мнение. Брат, тъй като гледам, не е едно част от тебе, брат. Следващия въпрос е от Тоширо. Здрасти, Бошко, какво мисли за Слави Трифонов? Преди май не го харесваше много, ще се радвам да ме отговориш. По принцип, нямам нищо против към Слави Трифонов, просто преди като бях на хейт от Слави Трифонов, това беше фейк профил. Какво говориш, бе, брат? Преди като бях на хейт, брат, той се доксва и по... О, не. Какво говори този човек, бе, брат? Следващия въпрос е от Габи. Какво мисли за демографската криза в България и може ли според теб някой ден Каспичан да стане столица на България? Столица на България няма как да стане Каспичан и мисля, че демографската криза в България е пълен леж, тъй като има и корупция. Какво? Какво означава изобщо това, бе, брат? Демографската... Какво да... Брат, Пимито знае това нещо, аз да не го знам. Това трябва да го чекна, брат. Брат, това означава, че средно населението на България се смалява с някакви сложни думи и Пимито знаеше какво е, брат. Това ме съмнява, брат, ама както и да е. Следващия въпрос е, моят въпрос, Бошка, е следният. Ако имаше цялата власт на света, какви три неща би променил и като цяло какво би направил с тази сила? Ако имах цялата... Това е много интересно. Ако имах цялата власт на света, първо щях да оправя беднотията. Всички, които са бедни на улицата, бих им дал дом и храна и работа. Бих направил света по-добро място за живеене. И третото, което ми се върти в главата, е да има повече население. Идея знам. Никаква идея от... Какво никога идея, брат? Ти каза, че ти се върти в главата току-що. Любопитно ми е мнението ти по дадения казус. Ако изкуствен интелект достигне ниво на самоосъзнание, ще бъде ли това доказателство, че съзнанието е
изчислимо или по-скоро опровержение на самото понятие за човешка уникалност. Мисля, че изкуствен интелект... Че какво? Брат, за- брат, защо всеки го куква някакво на макса и такова? Всеки използва чат GPT е така да генерира най-сложния въпрос ever или излива най-умното нещо е така, което знае и пича буквално има отговор на всичките тия работи, брат, аз съм изумен. Да, доста по-плашно, тъй като много работи се случат, които сте слушали най-вероятно по минути. И това, което може да стане е да назатрие човечеството. Зависи кой как възприема нещата, но ние сме хората да не го допускаме това. Вие, кои вие, брат? Ние ли? Аз си бичал нас, няма стана, брат. Ти бут ли си? Кои ние, брат? Аре, пега от тук. Как реши да започнеш фитнес и смяташ ли да продължаваш? Какво ти е мнението за фитнес инфлуенсърите? Моля, дълъг отговор. Как реших да се започна с фитнес? Причината да започна да се занимавам с фитнес е, че просто не си харесвам физиката и искам да вляза във форма, защото фитнесът е полезен за здравето. Какво мисля за фитнес инфлуенсърите? Мисля, че е доста добър контент, но като цяло този контент не за мен, защото аз вече не продължавам с фитнеса и се отказах. Какво говориш, бе, брат? Си мега туикъра, бе, брат. Пича, за какво започне да лафи с едно ходи на фитнес в момента и такъв лафи... Това е най-големият туикър на света, брат, не се вам. Кога фен среща ще дойде от Костин, брат? Фен срещи не правя, поради причината, че това нещо не е моето. Брат, то по-скоро ще е хейт среща. Той буквално всяко нещо, което казва, си противоречи и се отказва от всичко, което започне. Поне аз това видях от тия клипчета, които гледам. Съществуването на този човек буквално няма абсолютно никакъв смисъл. Аз не да виждам такива хора, брат. Следващия, ако имаше нужните средства, пари, би ли продължил с музикалната си кариера, колко пари още си изкарал от TikTok и YouTube, ако не искаш да кажеш, поне кажи горе-долу колко, какъв контент. Какъв то коментатор, бе, брат, той е същия като пимето. Колко пари общо си изкарал от TikTok и от топ. Ако не искаш да кажеш, поне кажи, брат. Колко пари съм изкарал от TikTok и YouTube, абсолютно не съм изкарал. Нещата си ги правя кеф, не ги правя за пари, но... Не ги прави за пари, брат, то човек наистина съществуването, поне за мен, брат, поне за мен. Абсолютно никакъв смисъл няма от съществуването на този човек. Какво обясняваш, бе, брат? Спираш, защото няма спонсори, не го правя за пари, брат. Той буквално разбирам за какво всеки иска да го бие, брат. То буквално е някаква така натурална селекция, смисъл пича, няма никакъв смисъл от съществуването му. Той буквално е някакъв безмислен човек, той просто живее някакво е такова, брат. Би ли се преместил да живееш в Индия или в някоя друга държава? Не, братле, Ти ма там идваш като те гледам, брат. Здравейте, това е втора част на въпросите. Малко такова странно интро, ама не ме пука. Добре, обичайно за пимито, клоузъп от невероятните неприключения на Флапчак и отзад някаква тениска на боксинг. Брат, дали той не им е боксовата круша е такова? Дали някакви негови аверия такова не са го навили да запусне с тях на бокс, само да го бият е такова? Тут е такъв, не искаме. Те са таки, аре бе брат, то така спре. Не спирай, имаш голямо бъдеще, милионер ще бъдеш. Баш милионер да бъда, не ми се вярва, но каквото времето покаже и мислех да се отказвам от YouTube поради причината, че не мога да си взема парите. Какво? Брат, ти буквално преди малко в същото клипче, буквално преди 5 минути каза, че не го прави за кинти. Какво му обясняваш, брат? Брат, че тук имаш един наистина много добър коментар. Аз даже го хайлайтнах в моя меме печ. Ако имаше възможност си пари, били се премесил в казанлък. Пиче такъв. Не. Кога ще правим колаборация? Когато кажеш. Стига да имам възможности, но съм месен и не знам как ще стане. Не обичам по принцип много хората, много мразя хората, защото по принцип съм аутсайдер и от малък съм отхвърлен и не съм свикнал с хората, свикнал съм сам. Не, бе, брат. Това може би е български еквивалент на What's a Father, брат. Какво мислиш за Дук? По принцип мисля, че Дук и Скаймена са готини, но това, което направиха да ме използват за гледане е доста грозно. Да ме използват за гледане Ти беше някакви 3К съба е така, брат. Следващия. Здравейте, господин Богомилов. Искам да ви зададем един въпрос, понеже съм нов абонат към вашия канал. Вие използвали ли сте наркотични вещества в живота си?
и бихте ли се класифицирали като наркоман? Никога не съм използвал наркотици и няма да се класифицирам като наркоман, поради причината, че не съм вземал, защото това са неща, от които стоя на страна и не искам да препарам. Въпреки, че съм пушил цигари по няколко пъти и трябва от земята свита на хартия. В 6 клас. Пиче му трябва едно изречение така, за да си противоречи. Смисъл, пиче започва да лафи. Такъв лафи как? Не е наркоман, не знам си какво не е употребявал. После лафи, че пушил трева, брат. Какво лафиш? Следващия въпрос е, знаеш ли го Вики Драгосъка? Ако го знаеш, ще да ми е до пъпа. Парима. Пи ми млъква, брат. Следващия въпрос е, как си, как върви живота? Аз съм супер, братле, живота върви как се поиска, защото трябва да запомните едно от мене. Живота е гаден и ще става все по-гаден, защото е кучка, братле. Аз не мога с този човек. Брат, той започва с изречението, че живота е супер и го завършва с това как е. Живота ще става все по-гаден. Какво представяш, пимка, брат? Ма умник ли си, брат? Докато се изкаже, за да обясни как е за определено нещо, той вече в главата си е формулирал как да си противоречи. Какво ти става, брат? Другия въпрос е, мислиш ли да почнеш трейдинг, понеже спомена, че искаш. Дали ще започна трейдинг, не знам, но искам, да. Но отнема време и не знам, ще видим. Може и да се откажа. Може и да започна с друго, понеже... Какво говориш, брат? Гледаш и футбол и ако да, кой е любимия чуждестранен отбор? По принцип не гледам футбол, но любимия ми е червените, само това ще кажа. Чуждестранен футбол, само Реал Мадрид и да, и Барселона. Не, то човек може би се еба. Какво искаш да ми кажеш, че това сте двата любими отбора? Които са... Брат, какво? Това се едно да си от Ботев и от Локото, брат. Какво? Някой да го спре този човек. Айкос или вейп си пушил? Пушил съм абсолютно всичко, без трева. Ой, какво въобще, брат? Ти всяка ден си пуши трева, брат. Кефи ли те Андротейт? Андротейт не мога да кажа, че ма кефи, но му са кефя на колите и на парите. Който знае, знае. Какво, който знае, бе, брат? Ти туикър ли си? На единичките изглеждате и така. Ето ги. Брат. Това за какво изглежда толкова гадно, бе, брат? Някой акшери яде ли ги тира, някой наслаждали са на такива меса, всякакви хрущяли и някакви пълните помии вътре направо форил. Надениците стават топ. Пичове, не знам за вас, ама аз като я гледам тази храна, ме ми се повръща. Брат, виж лъжицата е, какво е тук? Тя ръждясва ли е просто керлива, брат? О, не. Как така, брат? Как така живееш в някаква мега гнусната обстановка и ти се яде храна, брат? Не знам, това не е много странно. Какво е това, брат? Обаче няма да забравя да се сложа лимонов сок на надениците. Вижте се чудите как лимонов сок на наденици. Братлета, наистина казвам ви, сладко е. Комбинацията е страхотна и се заслужава, както и яйца с оцет също хубавичко е. На мен ми харесва. Опитайте и вие. Но понеже нямате топки, не опитвате. Понеже не ядем храна от Resident Evil 7, брат, може би. Да хапваме наденичка. Не е зле, наистина няма да ви лъжа хора, добре е станало. Ето. Плътна, има сок, наденичка като наденичка, 7 от 10, не може да е десятка, затова 7 от 10. 7 от 10 не може да е десят. Брат. Защото сигурен, че има и по-вкусни такива неща. Какво, брат, това е голямата помера света, какво обясняваш, това е по-до всякакви хрущяли, така.
Сигурен бил, че имало по-вкуси. Брат, как го ядеш това, бе? Брат, предпочитам да сетна някакъв световен рекорд за човек, който не е ял храна най-дълго време е така, отколкото да ям тази помия. Ето, като дори не се шегувам. Особено с лимоновия сок. О, малко тук ме заболя скулата. Брат, това не мога да го гледам, пичове. Това не мога да го гледам. Реално, представете ли си, че някой човек живее така? В смисъл, представете си, или да сте топич, или да бяхте там и да го виждате това с очите си, тази мизерия, как яде някаква супер гадната помия. Това клипче чак му депресира е такова. Какви са тия, как може да се кефите на това, брат? Някой са кефи го гледат това ли? Нали в Китай хората много обичат да гледат някакви хора как деградират или някакви хора как им е някакво гадно е така. Да не би просто да има нещо такова човешко, просто да гледаш как на някой му е супер гадно и да ти става по-добре, не знам. Аз като го гледам това направо, буквално се депресирам, се опича е мега тегавия. И някой хейтва, когато някой друг флексва в социалните мрежи. Какво такъв контент ли да се качва, бе, брат? Още един силен клип, Пими. Благодаря. Брат, оставете го това момче. Уникално видео. Любимата ми поредица. Брат. Не, аз този човек повече не мисля, че през живота ми ще изгледам и една секунда от неговия контент. Смисъл, това може би контент креатора, който най-много ме депресира е така, брат. Защо го снимаш този живот, бе, брат? Защо го правиш това нещо? И аз го изгледах цялото клипче, брат. Пича буквално живее в Resident Evil 7 е така. И снима и вика, абонирайте се, не знам си какво, брат. Не, пича, това ми дойде too much, наистина това ми дойде too much. То пич просто е скандален. Аз нямам какво кажа, не знам кой ми го препоръча, ама не съм благодарен на който ми го препоръча, наистина. Това беше, може би това беше най-лошото клипче, което съм гледал през живота ми, ever е така. И всичките пичове, дето казвате да не са флексва в социалните мрежи и така нататък. Това ли ва кефи да гледате? Това ли искате да гледате? Да, това ли сте доволни, брат? Не, аз се мога, пичове. Последвайте ме пейджи ми и влизайте в моята Discord група. И айде, чао.